Здравейте, казвам се Аделина Петрова, актриса от град София. Завършила съм надпис актьорство за драматичен театър през 2011 година. Снимала съм се в реклами, снимала съм се в епизодични роли в български сериали. В един руски сериал имам участие, казва се Курорт на Ираман, Тамара. И в един английски, американски всъщност филм. Също така записвам и приказки в Националното радио. Като бях малка, мечтаех да дублирам анимационни филмчета, защото си мислих, че ще мога да гледам анимация по цял ден. Занимавам се предимно и основно последните 3 години с импровизационен театър. Много обичам да пея, да танцувам, да плувам, записвам се на различни курсове. Сега ще се запиша на курс по немски, знам английски, знам и руски. Също така обичам поезията и шоколадите и шоколадово суфле най-вече. Благодаря. До скоро!